Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Раз 26 и тук снимаме в CubeCraft PvP и днес какво правим? Ще оцеляваме. В момента никой няма в сервера, в описанието. Надявам се да ви хареса този сервер, като влезете и забавляйте се, има ларпове, ето ларп, jump ларп, info ларп, доста ларпове има. Сега да видим, нямам брадва, какво ще правя? Хома ми ще е под земята явно. Кой стил е? Да. Спавана. Чакайте 5 секунди. И трябва да мръдате 5 секунди. Морковче. Не съм енчантван. Само казах съм енчантван на Protection 3. Това е възможно най-силна армор Protection 3 в този сервер. Няма дърво. Супер. Съм никакъв тук, юзър съм. Скоро ще ми прати удоба. Така. Какво да казвам друго? Освен, че ще оцелявам в този епизод, ако намеря един спаунер, ще сготвя една XP фермичка. Така. Да, както видим и така. Може да се чупи. Скоро ще снимам в моя сервер. Значи енчантите на вечер ще шаркнат стрика на обак 2. Аспект 2. Така. Тук може да се чупи. Тук няма много развити хора. Затова почти никой не... В смисъл има доста хора, които играят тук, но сега в момента не... В смисъл сега в момента не са в сервера. Така. Брадвичката ми е готова. Те пошънки, драги. Ще спредна една къщичка. Само първо трябва да поцелям малко. Мисля, трябва да се развия, не да поцелям, обърка си. Така, имам 16 лева, няма. Ларп е... Не, преди... Абе. Опа, много ми дропва в апасото. Така, само да си видя скайпа. Тук на 30 лева всичко. Ето. 15 лева. Fortune Efficiency 2. Идеал Петрович. Да, пишете ми по скайпа. Да, само тук може да чупа. Ето тук. Просто обичам всичко да ми е енчантвано. Така. Ако чувате някакви странични звуци, извинявам се. Ну ми... Опа.
Да, тук опитам за един конфиг за груп менеджер за моят сервер. И той ще ми... Груп менеджер. И той ще ми хелпва за сервера. И така нататък. Да, сега ще талким с админа. И да, хора, това мисля да е за този клип. Надявам се да ви е харесало. Показах ви общо взето сервера. Аз бях Рал 266 и чао!